Здравейте и добре дошли на едно малко по-различно издание на Европейската нощ на музеите. Намираме се на територията на античен културно-комуникационен комплекс Сердика при хода на античния град. Днес ни очаква едно вълнуващо пътешествие назад във времето с нашите приятели от Сдружението за антични реконструкции Мост Майоро Мурбия Сердице. Е имало разположени магазинчета, откъдето пътешествениците и жителите на града е можело да се закупят различни стоки. Тук Декуманус Максимус изобщо не е изключение, като виждаме няколко разположени верижни търговски помещения, свързани с богато жилище с вътрешен двор. Сега в едно от тези търговски помещения ние се запознаваме с нашия прости атикийски гражданин. Здравейте! Здравейте! Името ми е Клавдий Явид, родом от Сердика. О, а в момента тук живеете? Да, в момента да, но съм пътувал през годините немалко. Търговията с Антиохия върви добре в момента, особено откакто дигнаха новите пристанища в Константинопол. Ще се послави в армията на славния Константин и наложи се да го снабдя с малко лен. Ще го занеса да го боядисат. Местните бояджи много добре се справят с броша. И ще се получи прекрасен червен цвят. Възнамерявам да се разходя до главния пазар на запад. И да се снабдя с току-що внесен подходя с гаро. О, какво е гаро? Гаромът е апотеозът на римското кулинарно изкуство. Рибен сос, получил се от ферментирали рибени вътрешности, престояли в солена вода, близо половин година. Божествен вкус. Може да пътите към археологическа експозиция антична Сердика? Разбира се. Следвайте Декуманус ето там, посока към западна порта. Благодаря. Жилището на магистрата в археологическа експозиция Антична Сердика. То е най-голямото получено жилище на територията на комплекса, заемащо цели 950 квадратни метра. И тук ще видим как продължава нашата история. Салва! Здравейте! Но коя сте вие? Аз очаквам магистрата. Къде е той? Трябва да говорим за много важна тема. Сега кой ще ме опъти? За жалост се наложи той да отиде да инспектира ремонтът, който в момента се провежда по Виа Диагоналис, но тук може да намери някой, който да ви помогне.
какво мога да ви помогна тук? Трябва ми някой да му пъти къде ще се проведе Сердикийския събор и освен това ми трябва сигурна защита. Чувствам по-сигурно, ако ти си там. Точно ще се научиш на Христовата вяра по-добре, защото ми се виждаш не много запознат, но ти ще се научиш след този събор. Салве! А запознат си ми от някъде. И ти на мен. Те, знаеш ли кои са арианите? Чувал съм аз за едни такива. Те са едни дирикучета. Той като го гледам не е духовен човек. А предполагам сте му платил да ви пази. Кръчмата загуби от мене Назарове. Пари ми дължиш. Сега пари си имал. Как може да ходите на такова проклето място? Аз за правда идвам. Не грешен ми изглежда. Абе, плащате. Чакайте. Това е святейчество. Кой ходи с фалшиви залове в кръчмата? Съм лъгал назад. Фалшиви. Плащате, казаха. Плащам. Чургал! Е! Thank you.
бяхте с нас. Надявам се нашата виртуална разходка и изгоните на бихнасейните жив е ресът. Насладете се на нощта на музеите. От удобството на домовете си.